Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Днес ще видите първи епизод от предизвикателството Criminal Mastermind. Хората, които не знаят какво е това, това е achievement в GTA 5 Online, който за да отключите обаче, трябва да минете основните 5 хейста на максимална трудност, без абсолютно никой да умира през цялото време и всичките хейстове да бъдат направени от едни и същи хора. Така че ако стигнете до една определена степен и след това влезете в някой друг хейст на друг човек, този прогрес се прекъсва. Естествено, голямата награда за това постижение е цели 10 милиона долара. Преди да започна обаче, искам да благодаря на хората, които ми помогнаха да осъществя това нещо, а това са TurboSap, Bogo и Джо. Аз ще кача единствено моята гледна точка, но ако искате да гледате на някой друг играч, линк към канала на TurboSap и на Bogo ще сложа долу в описанието. А сега, приятно гледане! Опала! Моя лайка, бос! Костюма всичко на ниво. Добре. Така, возило. Ако искаш с моето! Не, не, в Арсея така че... А, Тони задължава с тая бракма. Да. Ужас. Ти ще си хакер, а? Аз съм шофьора. Окей. Опала. Да огледаме хубаво. Да се вистигате. Small joint, not much security. Staff won't give a crap, especially about the deposit boxes. Customers will probably be thinking how to turn this. Нашето сейфче. The boxes are in the back behind the safe door. We want box number 1. Вие с Джо почнахте ли го? Аха. Да. Works for you. You can get out quick, but it'll also work for the cops. Сега трябва да ми пусне да хаквам. Айде започваме да играем на змия. Опаля. Айде, готови сме с той. 1 от 3. Продължаваме. Две от три. И последно. Охо, това е дългичко. Джо, ти почнеш да хакваш. Хоп! Готово! Системата е хакната. Разкараме от този виртуален свят. Супер! Всичко мина екстра. Готово. Айде вънка. Качвай се бързо, сега ще видиш подигравка с... Айде, старче! И готово. Не бързаме да слизаме от колата, в смисъл, ясно. По принцип, нали, по време на хейстовете, колата, която ще използваме почти винаги, ще е Корума. Продължаваме традиционно. Втора част започва. Опа! Служи си и това. Аутфита с тежката броня. Да почвам да стрелям. Пистолет. Автоматичният пистолет най-добре, да. Ей,
Той ще избера кола сам. Кой остана жив? Аз е втрум. Има още трима. Ей, аз убих първия си човек. О, през прозореца! Не знам от това. Това ли е всичко? Така. Шало, ей! Предател, абсолютен предател. Опа, аз минах да карам. Добре. Уит, вратата замина. Худе, ти карай. Ти карай. Чакай, ти къде си? Аз съм в другата корона. Ти я доставяй тази. Опа, хубаво ще я доставя аз. Изчакаме ти да ти правя път и карай след мене. Окей. Okay. Умей преди, че си без врата. Айде, готово. Браво. Би трябвало да. Той звъни насякъде, то досадник. И в това е на Лестер ли? Айде. О, ти с топчета ще си. Найс. А, не бе. Добър отвид за обирана банка. Качвай се, качвай се тук в зенторното. Аз па нямам достъп до него. Чакай, сега давам спокойно. Добре. Е, не, ти си вътре. Давай, давай, с курумата ще ходим на дотък. Чакай. Абсолютно да не карам тази. Чакай да видя, ти даде ли ми доста? Не, карай зенторното, давай карай зенторното. Чакай. Давай, ти ще ме закараш сега. Отдръсках ти колата с токчета. Ти си от другата страна. Знам. Опа, да. И време за кражба. Ох, пак ли трябва тая глупост да минавам? Айде, готово. Още три. Две дем. Уляла! Това е готово. Последно ниво. Мали. Упс. Готов ли си? На последното съм. Защото в началото го фелнах без да искам. Готово. Кота курма, като е почнах, не? Его, Лестър, чу. Давай. Така, отвори волта. Не забравяй да сложиш маска. Имаш там една апликация, трябва да пишу. Лестър Чо. Unlocking, okay. Готово. Отворене. Добре. Сега ще ни кажеш да сложим маските. Аз моята... Г. Да. Слагаш маската. Така. Let's go. Не убиваме никого. Камери. Аз отивам да дупча. Така. Айде. Вадим бор машината.
газ. Тост много зор дава. Още два патрона имам да продупча. Ое, ое. Така, накрая сме. Турбо, тия ще останат с травма до живот заради тебе. Айде, готово. Добре. Като ги чувам как пищат. Стой, стой. Като излизаш. Да. Като излизаш, погледни на стената какво пише. Коя стена? Влизай вътре. На стената. Давай, давай. Видя ли какво пише на стената? Да. Защо нямам стикита, демит? Не ти трябва, не може. Няма нужда. Защо пак ще? Барикадата ще бъде разбита. Еми, сега трябва да стигнем само до хеликоптера и сме готови. Да отлетим с 200 бона. Готово. Този полицай е оцелял обаче. Да, удари чекпоинта. Еми, GG. Чакай, не да кажеш GG. И тук сме го фейлвали. Айде! Отлетяхме с кинтите. Е, добре, как можеш тука да се фелне това нещо? Като не успееш да се закачиш на хейтера. GG. Хора, това беше всичко от първият хейст. Надявам се клипа и като цяло идеята за това, което правим, да ви харесва, защото по този начин ще можете да видите как да минете някои неща, ако не можете. И естествено, ако ви е харесал, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!